Здравейте, уважаеми зрители! Петък, 15 часа. Това означава, че сме с предаването Хитове в мрежата, обзорното ни предаване на изминалата седмица. Ще си говорим за това какво става в страната ни. Ще се измъкнем ли от лабиринта, в който сме попаднали? И като казах думата лабиринт, нека си припомним. Той е от старогръцки и според старогръцката легенда на остров Крит царя Минас поръчал на майстора Дедал да му построи лабиринт, където да затвори Минотавъра. И започнал Дедал да го строи, но взел кълбо прежда и си пуснал нишка, за да може по тази нишка да излезе от лабиринта. А ние, 34 години, вече се въртим в един лабиринт, нямаме нишка, нямаме изход. Вижте днешната, вчерашната, онзи деншната работа на управляващите и на ниво правителство, и на ниво парламент. За това ще си говорим в предаването. Поканял съм един компетентен човек преминал през лабиринта на прехода, преминал през различни властови институции, един човек на науката с подредено мислене, може би защото по образование е математик. Добър ден и добре дошъл на професор Стоян Денчев. Добър ден, професоре. За мен е изключителна чест да бъда твой гост за пореден път. Не много често, но така от година на година се срещаме с теб и нали мога да си говоря на ти, защото сме познати от много отдавна. Точно преди година. Да, бяхме на много тук, да. Би гостуваше. И аз може би като Дедал ти спомена, че съм минал през лабиринта и се върнах от този лабиринт, защото и аз се пуснах сигурно някаква нишка, която да ми даде възможност да намеря правилния изход. Обикновено хора, които имат претенциите да мислят, такива като мен и тебе, а и голяма част от нашите зрители, се пускат такива нишки, за да имат възможност за спасителен изход от ситуацията. Но ми се ще да обърна внимание на заставката на вашата телевизия. В началото вие давахте всяка секунда какво става. В България може би трябва да добавите всяка секунда се върши по една глупост. Даже не по една, по много глупости. И няма управие. От секунда на секунда все повече стават глупостите. Добре, коя е причината държавата, обществото ни да няма нишка? Днес Загубата на историческа памет, развалянето на паметниците, примахването, книги още не сме почнали да говорим. Между прочим, имаше такива случаи на Желю Желев голяха. Първия избран български президент в новото време, горяха негови книги, но заличаването на историята, заличаването на българската национална идентичност, това е възможността на тези, които искат да прекъснат тази нишка за излизане от лабиринта. Ние не можем всеки управляващ, всяка управляваща коалиция, историята да започва от тях. Един народ, който няма история, той няма бъдеще. Нека се върнем към днешния ден. Министър-председателят заяви, че правителството върви по правилния път и той търси правилния път. Не знам какво разбира под правилен път. Търси го обаче по метода на пробите и грешките. А това е най-дългия, най-неточния път. Аз съм убеден, че го търси, но сигурно няма подходящите методи за намиране на този път. Защото не може алхимик. Не може министър-председател с искреното му уважение към институцията министър-председател да седи в залата, неговите колеги да не реагират, а и той самия, когато някой го нарича малоумник, друг му вика сапуна, третия му вика не знам какво. Това не е нормално в една недемократична, в една културна държава. Но обърнете внимание на езика, който има в парламента. Вчера слушах в едно от предаванията на някои от другите телевизии, не беше вашата, един колега от Софийския университет, който анализираше говора на депутатите и каза, че обикновенно хората, които говорят по този начин, те мислят по този начин. И това се забелязва в ниско интелектуални общества. Това е трагедия за... Аз съм бил депутат и знам, такова чудо не е било. Вижте му поведението. Най-напред мести и после мисли. Във вчерашния ден и после пак връщат, беше избран
заместник управител на здравната каса. Една скоба. Между прочим, това беше грешка. Защо трябваше да бъде избран, за да могат да се дотъманат с глобката? Промениха закона, за да бъде както избиран. Винаги досега е било, колегията от здравната каса да се определят. Заместниците, председателя да се определи и така нататък. 2 дни парламентарно време. Един път да променят закона, да се избира подуправителя от Народното събрание и втория път да изберат точния човек. Избраха го. А днеска се събраха, след като вече са местили, започнали да мислят. Не може да кажете местили. Те дори се псуваха вчера. То беше трагедия вчерашния ден в парламента. Да, а днеска се разбрали да си подадат оставката, за да бъдат избрани нови. Неразбираемо е. 8 милиарда и нещо трябва да бъдат разпределени. За нормалния българин. Вие разбирате ли, че 10-15% от обществото е гласувало за хората, които са в парламента и те имат претенцията да променят Конституцията, да променят... Верно, демократично е от гледна точка на принципите на демократизма, че избраните имат право да налагат, или тези мажоритетни, които са избрани, имат право да налагат своето мнение, но не е морално. Не е морално да бъдеш 1/10 част от населението на България и да определя съдбата на всички. И да не можеш да го направиш. И да не можеш да го направиш. Никаква чуваемост по това какво обществото иска. Преди да влезем в студиото, парламента се занимаваше с ратифициране на договора за бойните машини от Съединените щати. И аз забелязах, направи впечатление сигурно и на вас, че няма определена цена договора. Да, 1 230 милиона прогнозна. Около. Прогнозна цена. Да. А след 4 години, когато трябва да бъдат доставени, от тези 20% плащане авансово. Гарант на договора американското правителство. Целият договор по американското право. То беше гарант за самолетите. И уж бяхме договорени 23-та, сега стана 25-та година. Очакваме ги. Казват супер модерни самолети, но забележете Турция. Ние дадаха F-35, тя отиде и си купи Eurofighter. Самолети, които ще вършат почти същата работа. Тъй като знаем тези Patriot системите, S-400, 500 модерни противосамолетни системи, за тях няма значение дали са C-35 или Aerofighter, или Мигови, или Су, или какво са, те свалят всякакви самолети. А нашите първите 25-та година. Да, 25-та година. Излезе едно в мрежата съобщение и то от Украйна. Зеленски написал и се похвалил, че е водил телефонни разговори с нашия министър-председател, с Германия и с Англия. Това са трите страни, които давали най-много на Украйна. За доставка на снаряди, боеприпаси, оръдия. Аз, между прочим, гледах вашето предаване преди няколко дни с бившия министър-председател генерал Стефан Янев, който е военен, не би трябвало да му се вярва. Той каза, че почти са изчерпани мунициите в складовете. Напротив, изпразват се складовете. Да. И българската промишленост ще работи за попълване на въоръжението. Добре, ама това значи отслабване възможностите отбранителните на страната. Никой не се съобразява с тези неща. Като че нашата теза, парадигмата на поведението на политическите лидери в България е не да мислим за България, да мислим за общностните си права. Не може първата грижа да не е как е България. България да бъде просперираща, българите да бъдат задоволени, а не украинците. Моите уважения към украинците. Те бяха нападнати вероломно, стигна се до война, военни действия. Не говоря за причините за тази война в момента, но говоря за събитията, които станаха от преди 2 години, февруари месец. Но в края на краищата ние не се съобразихме. Уж бяха спрели зърно, бяха спрели слънчоглед. Вчера четах министъра на земеделието, преговаря с украинската страна с извинение за лошата дума да ги озапти, да не внасят в България контрабандно чрез Румъния или там по други възможни канали, да внасят тяхно зърно и да намалят продаваемата стойност на нашите зърнопроизводители. Първо помисли за България, после помисли за другите. Ние да сме добре, оттам нататък да са добре другите. Трябва да бъдем българофили. Пак от мрежата. Декларация в тази седмица Има такъв народ за изтекла кореспонденция от Министерството на земеделието до финансовия министър, в който дискутират цената на дека, някъде около 450 лева, на 1/5 от българската земя. Имайте предвид, че и днес го отрекоха. Това е, да не говорим за компенсаторките, защото компенсаторките те щяха да намалят точно с 30%. Но те не могат да го отрекат, тъй като има кореспонденция.
Значи някой го е поставил като въпрос, задава гледах запитване. И се ядосвах и в края на краища смених телевизията преди 2 дни, беше бившия министър Гечев на земеделието, който обясняваше технологията на водещите на една от телевизиите, да не им правим реклама, и те като Раймонда Диер браниха Асен Василев, че няма такова нещо. Той му обяснява човека, че има. Те се чудят как да изкопчат от него някакво изречение, което да отрече, че това е вярно. И показаха писмото от министъра на земеделието до него, в който той обяснява, че не е възможно. Тази цена е малка, че сега върви декара над 2000 лева. Става дума за продажба на територия. Става дума за продажба на суверенитет. Знаете, в Украйна около между 35 и 45% от територията на Украйна, най-плодородните земи в Европа, са продадени. Не само това. Те се експлоатират, на тях се ГМО продукти засаждат. Да, защото дават по-голяма реколта. Тези ГМО продукти идват в Европа, идват в нашата страна. Ние ядем хляб, въпреки казват, че той не става за хляб, но кой знае какъв хляб се прави. Част от този закупена земя, чернозем, се изсушава и се изнася като тор от Украйна. Тоест изгребват най-плодородната земя. Ами най-вероятно ще започнат после шистов газ да вадат. Между другото и в България е правено, не знам дали още се прави, в Ловско, в Мокриш. Да, имаше такова. Се копаеше, изсушаваше се в Девня и се изнасяше в арабските страни на тор. Добре, говорим за изпуснати възможности, за невъзможности да се оправим. Още една информация току-що видях, тя пак от американски източници. Съединените щати са отпуснали 67 милиарда на Украйна. От тях 60 милиарда не излизат от Съединените щати. Те се инвестират във военната промишленост. За разлика от Европа. А е задължена с тях Украйна. А ние попълваме нашите запаси, защото даряваме на Украйна, са собствени. Никакъв кредит с облегчени устройства. И Европа, цяла Европа е така. Цяла Европа се явява нетен донор на Украйна. Целите, оставам на страна целите, но преди всичко трябва да мислим за Европа и после да мислим за навън останалите страни. Да не говорим за мигрантския проблем, който е не само в нашата страна, той е в цяла Европа. Да не говорим за грешките на Европа. Това са грешки на Европа. Да не говорим за тази перманентна загриженост в кавички за така наречената зелена сделка. Не случайно в момента в Дубай се провежда такова международна конференция, свързана с предпазването на планетата Земя от разрушаване на базата на повишаване на температурата и така нататък, замърсяване, но от една страна Европа се мъчи да прави нещо, от друга страна Китай продължава да се експлоатира своите топлоцентрали. Преди години всичко беше обявено за замърсяващо, включително и атомната енергия. Видя се, че не може да се оправи Западна Европа без това и изведнъж атомната енергия каза, че тя не е замърсяваща, че тя може да продължи чиста енергия. Не знам, сега аз наблюдавам, ходя до провинцията и в чужбина скоро и гледам тези полета, които са с стотици декари с фотоволтаични батерии, затрупани с сняг и нищо. В лабиринта на прехода преминахте през изпълнителен директор на Информа, на информационно обслужване, академична кариера до професор, посланник, народен представител, главен секретар на Министерския съвет. От този път в властови позиции, още една ще спомена, ама към нея имаме едно малко видео, така че след малко, си вървяхте и в червената нишка академичната кариера. Да, и съм доволен. Това беше... Няколко мандата ректор на Университета за библиотекознание. Един от най-дълго стоящите ректори, и то без да нарушавам закона. Имаше и такива, които нарушаваха закона, тъй като нямаха повече право от 2 мандата, но в закона беше записано, че когато една институция образователна се преобразува от един вид в друг, колеж, висше училище, университет, тогава всеки мандат на ректора е нов мандат, така че аз изкарах 16 години като ректор. Сега сте председател на Общото събрание. Не, сега съм председател на съвета на настоятелите. На съвета на настоятелите на Университета за библиотекознание и информационни технологии. Това ли е венеца
дейността. Едно сериозно, конкурентно способно висше учебно заведение. Бих казал, да. Това паралелно с още нещо, което не знам дали вие имате предвид, като казахте, че ще пускате... Вие, казвам телевизията, не си говорим на ти. Ще пускаш нещо по видеото, но това е един от върховете, които за мен е удовлетворителен, защото това беше детската ми мечта. Аз мечтаех като ученик да бъда професор. Завърших с отличие, с златен медал гимназията в Елхово. С отличие завърших математика в Софийския университет. Държа да кажа, научен ръководител беше професор Сендов. Започнах в Софийския университет, завърших Единния център по математика и механика. Това беше идея на Сендов, обединяване на БАН с висшите училища в България. Единните центрове, да? Да, имах възможността да бъда поканен да работя в един от най-престижните университети в Бъркли, Калифорния, далечните 88-89 година. Върнах се тук няколко месеца преди промените, въпреки че имах възможност да остана. Но България за мен беше... И аз и сега мисля, че българското образование е престижно. Да учиш в България е престижно. Сравнявам мотивацията на американските студенти и тези, които учиха в Бъркли, в един от най-престижните университети, с нашите. По умствени възможности нашите деца в някои отношения дори са по-добри, но мотивацията е друга. Едно е да платиш $55 000 за един семестър, за да учиш в тези престижни университети, а друго е държавата да се грижи. Тя е толкова се грижи държавата за нашите студенти, но мотивацията е много по-слаба на нашите деца, отколкото американските. Аз ги знам конкурентите предимства на Унибит, ама айде заради нашите зрители ти да ги кажеш, защото 2 пъти съм бил в акредитационни комисии, които даваха акредитация професионална и институционална на Унибит. Ти беше и председател на една от комисиите. Бях председател на една от комисиите. Изброй ни накратко конкурентните предимства на днешното Унибит. Аз ще започна с нещо по-обобщаващо, което съм мислил, че съм взел от България, че съм взел от Америка, но то не е така. То беше на базата на забравено българско старо или отричано от глупост. Парадигмата, образователната на американския философ и педагог Джон Дуи, learning by doing, учене чрез правене. Най-добре може да научи този, който го е правил. Тоест, това е нещо уникално, което аз успях да наложа в университета и то продължава. И ще дам като пример департамента, катедрата по национална сигурност, където и в момента има 4 генерали, които са на възраст около 60 години и под 60 години, повечето от тях, тъй като им изтича мандата да вземат тези длъжности в военните училища или в армията. Един вице-адмирал, представител на България в НАТО, 2 шефови бивши на ДАН, служители, хора, които през ръцете им е минавала тази национална сигурност и отбрана. И лекциите, които те представят пред студентите, са толкова интересни, че за едно место по тези специалности кандидатстват 22 човека. За едно место 22 човека при тази липса и демографска криза и винаги нашия университет успява на 1 август, тогава, когато е срока, да запълни тези бройки. Това е в основата. Търсим преподаватели, които имат връзка с практиката. А и сега, вече от 10 години, аз организирам за нашите студенти срещи и лекции с шефа на ДАНС, шефа на ДАР, директно шефа на ДАТО, министъра на отбраната, министъра на вътрешните работи, хора от практиката като Славчо Велков, като Боян Чуков, като Сарийски, доцент Сарийски. Хора, които имат, между прочим, казах министър на отбраната, дойде заместник министъра на отбраната, първият заместник министър, генерал-лейтенант Запрянов, който изнесе чудесна лекция. От друга страна Шаламанов. Искам да сблъскам различни мнения. И студентите сами се правят анализ и оценка на преподавателите и казват който е дошъл, кой става и кой не става. И ние си правим изводи, кой да канем от следващата година. А питат ли студентите тези въпроси, за които ние разискваме? Защо не им върви? Защо не могат? Защо продаваме суверенитета на страната? Защо сме се превърнали в една колония, командва едно посолство? Професор Елдаров, който се занимава с проблемите на точно да кажа на българската национална идентичност, говореше за македонския проблем, имаше открита лекция. Беше организирал професор Ваня Добрева като шеф на катедрата по културно наследство и туризъм. И той обърна внимание на тези проблеми за възможностите, които дава тази, как да я нарека, да не използвам много обидна дума, ще кажа, фалшива либерална демокрация да откъсне националните народи от техните корени. И когато говориш за Илинденско Преображенско въстание, очите на децата се насълзяват.
Защото те виждат истинската реалност, виждат какви са били стремежите на нашия народ през годините и как тези стремежи изведнъж като че ли по някакъв вълшебен начин, вълшебен, разбира се, в отрицателен смисъл на думата, се изкореняват. Да нямаш родина, да нямаш майка. Как е възможно? Лицето родило детето. Няма да се казва майка в Европейския съюз, а лицето родило детето. Не само това. Безродие, махане на българската история от учебниците. Атанас Семов скоро беше писал някаква статия. Четах за обезбългаряване на българското училище. Думичката възпитание пък изобщо няма в системата на Министерството на образованието. И аз след ротацията този алхимик, който ни е министър-председател сега, ще отиде министър пак на образованието и науката. Аз не съм толкова сигурен. Все пак... Така е записано в това споразумение за ротацията. Даже така няма да отиде в външно министерство, слава Богу, но белята в... Защо слава Богу? Нема едното е по-малко важно от другото. Между прочим, външно министерство е много важно, имайки предвид това, което направихме във връзка с прелитането на самолета на Лавров. Аз съм възмутен като българин за недалновидността. Някой може да се издокара, използвам тази стара дума, пред нечие посолство, но нема гърците не искат да се издокарат или турците. Те са членове на НАТО, Гърция е член на Европейския съюз. Защо самолета на Лавров може да мине над Гърция? Нема ние не си оставаме отворени вратички за бъдещи възможности за комуникации с държавата Русия. Може да не харесваме сегашното нейно ръководство, но то не е вечно. Ние трябва да имаме възможности за комуникация с руския народ. Да ние сме братски народи. Не само това. На външно министерство му липсва стратегия за външната политика на България. Няма визия за контактите. Изпуснахме Македония. Македония има по-голям авторитет сега в Европейския съюз. Особено с тази среща, която прави в Македония на ОССЕ. Това е нещо уникално, да събереш толкова и най-различни. Включително и македонската страна настоява Лавров да дойде. Добре, пак копираме обаче до миналата седмица гостуване на нашия министър-председател пред парламента в Страсбург. И в тази инициатива Ние сме Европа трябваше да поднесе разговор за България. Не, то поднесе разговор за Европейския съюз и за НАТО. Четко, по-добре, той не прави разговор... че нямаше хора. Аз първо бях стресиран от факта, като видях празната зала. Ама това нещо се организира, бе, приятели. Ти го знаеш. И това нещо може да се менажира. Присъствието на публика. Ами външно министерство се обади на балканските страни, ще ги помоли. Вашия министър-председател ще дойде. Ние също ще отвърнем на поканата. Заповядайте да чуете нашите тенденции, да чуете нашето развитие. Министър-председател е там. Не. Остави се 5-6 депутати през 650 места празни. Ама той нищо не каза за България. Не каза нашия поглед. Ние от какво имаме нужда? Кои са нашите конкурентни предимства? Аз те питах за конкурентните предимства на Унибит. Имаше един сборник на професор, член-кореспондент Иван Ангелов, го беше правил в Института по икономика на БАН, с 15 предимства на България, върху които той от 2008 година. Те продължават да съществуват. Те продължават, да, ама има 45 недостатъка, които трябва да се преодоляват и затова трябва програми. Знаеш, иска да се сетя за нещо друго. От 15 години университета, аз го организирам с колегите, които бяха заместник ректори, сега е ректор професор Петева. От 15 години всяка година ние организираме пътуващ семинар. 40 човека пътуват всяка година, организираме се средства. Ходили сме в Сорбоната, там сме представили книги с участието на французи. Ходили сме в Терезианиума в Виена, ходили сме в Барселона, Каталунския университет, ходили сме в Рим, в католическите университети. Няма държава, в Гърция сме ходили, в Албания сме ходили, в Турция сме ходили, в Дубай ходихме, когато беше българското изложение. Това нещо никой университет не го прави, защото не е лесно и не може да се направи да организираш 40 човека да пътуват, да се проведат пътуващ семинар с местните учени, с местните общности. Може би факта, че ние, както го наричат, сме бутиков университет, по-малко хора не дава възможност за по-добра организация, по-добро менажиране на процесите, които се извършват в университета. Да, имате, да кажем, уникални докторантури. Такива, каквито като утвърдени професионални направления, никой университет няма. Италианци, австрийци.
правите приятели на една от България. голямата ни гордост. Ние имаме най-доброто, бих казал, дори и в Европа, докторанско училище. Води се от професор Гошо Петков, отговорна е заместник ректорката по науката професор Тереза Тренчева. Имаме до момента 76 защитили австрийци, 37 немци, 20 италианци. Да не говорим за Косово, почти целият естеблишмент да минат, Гърция, Сърбия, Турция. Нещо, което е уникално при нас. И те са на свободна аспирантура, които дават приходи на университета, особено чужденците. Но забележи как пробихме. Защото успяхме... Добре, те са българска пета колона в тяхните страни. Ами да. Някой ползва ли ги? Интересува ли да, се по-нататък ползва от се. Алумнито всяка година на 4 февруари, на 4 септември се събираме. Даже филм мога да изпратя в някои от следващото предаване. Малко филмче, които австрийци са си правили за красотите на София и за връзките с университета. Но да ти кажа къде беше разковничето. Ние посъветваха колеги от Австрия да опитаме да акредитираме нашите докторски и магистърски програми в Австрия. И освен при нас, те са акредитирани там. Минахме и една акредитация, направихме втора акредитация. Това дава неимоверни възможности за проби в областта на науката в този раздел. Как гледаш на бюджет 24-та година от гледна точка на висшите учебни заведения? Това какво очакваха, какво получават? Каква политика води Министерството? Никаква към висшите учебни министър заведения. на финансите има възможност да разговарям с него. Той ми говори за проектен принцип. Проектен принцип не може да финансираш висшето образование на проектен принцип. Между прочим, има една класификация на фондация Карнеги, много отдавна за деление на университетите, но аз бих казал, тя е условна. Тя не е на базата на тази класификация да финансираш един или друг университет. Сега се предлага на базата на стратегията за развитие на висшето образование да се правят промени в закона, които да, освен така наречените изследователски университети, да има образователни, да има технологични, да има не знам какво, само за да се направи някаква диференциация и според мен да се намерят възможности да се плащат повече пари на тези университети, които не могат да се напълнат бройките с студенти. Почти 60% от университетите нямат запълняемост на бройките. Има в бюджета, видях, едни 30 милиона за висшите учебни заведения. Те сигурно ще отидат за повишение малко на заплатите, защото учителските заплати надминаха заплатите на университетските преподаватели. Извинявам се, че използвам тази турска дума на госпожа Янка Такова, която успя да се пребори методично да се увеличат заплатите на учителите и те продължават да се увеличават, но трябва да има и някаква схема, някакъв механизъм, когато едните заплати се качват, да се качват и другите заплати, и то на базата на предварително начертана рамка. Добре, вятърът на Сорос още вее в Българското министерство на образованието и науката. Ами да, доколкото знам, много фондации обслужват. Между прочим, на времето, когато беше Даниел Вълчев министър, кой беше тогава? Не, преди Даниел Вълчев. И поканиха мен, Даниел Вълчев и Сергей Игнатов. Да участваме заедно в създаването на възможността да се прави рейтингова система. Тя беше възложена на една организация, която принадлежи към Сорос. Кадърни хора работят, между прочим, там, но все пак трябва да имаме едно на ум. Тогава първоначалните средства бяха някъде около 200-300 хиляди лева, сега се набъбнаха на няколко милиона. Около 5 милиона е плащане годишната рейтингова система, която дава някаква информация, но тя е относителна. Примерно не можеш да сложиш на първо място по национална сигурност институции като образователни, като Академията на МВР и моите уважения към тях и Военна академия, като един от критериите да се намират работа. Те дефинитивно като влезат в двете академии, те се знаят, че като излезат се почнат работа някъде. Да не говорим, че Академията на МВР нямат бакалавърска програма по национална сигурност, но как става тази работа, не знам точно как ги. Сега отново някой повдига въпроса да бъдат съкратени на 3 години да станат бакалавърските програми. Да, вчера имахме академичен съвет, на който решавахме тази възможност и казват, има два варианта. Единият вариант е такъв, другият е такъв. И няма друг вариант. Трябва да избереш един от двата, което е глупост. А не е удачно. Внучката ми, която е 12-ти клас в Френската гимназия, търси възможност да кандидатства. В Испания, в Италия, в Нидерландия. И там ми казали да не се подлъжиш да отидеш в Нидерландия в някакъв университет, който е 3 годишен, защото те са такива тип техникуми. После никой няма да вземе на работа.
И ние, ето, този пример го принасяме в България, за да ги снижим, за да... Намали броя на преподавателите. Да, най-вероятно. Да, и парите, защото и парите ще се намалят. Между прочим, когато говори за върхове, не знам какво ще пускаш още веднъж да ти кажа, но аз считам, че освен реализацията ми в университетска среда, работата ми в Бъркли, разбира се, и всичко, което съм постигнал, е едно също голямо постижение, това, че бях председател на Съюза на народните читалища. Това е наистина в духовната сфера е нещо, което ме прави да бъда горд в сега си почетен председател. Сега съм почетен председател и ще кажа една, така, като закачка. 4 са почетните председатели на Съюза на народните читалища от неговото създаване. Цар Борис III, Георги Димитров, Гиньо Ганев и аз. Достойни хора, нали? Съвсем достойни и може би повече внимание в програмите на Министерството на културата трябва да има към читалищата и субсидиране, защото това е едно средище на българщината. Но аз ще те върна към конфликти. Имаше един конфликт 1997 година. Вече е далеко, но трябва да се помни. Ти беше активен член в неговото разрешаване в политиката. Една декларация, подписана при президента. Имаш авторство върху нея. Тогава се избягна гражданската война. Понеже след това минахме през едни протести 13-та година. Само да през кажа, 20-та година. Тогава видях, като скоба, добре, тогава видях как българските политици могат за минути да се превърнат държавници. Тогава, при президента Петър Стоянов, срещата, която беше консултативна. Тогава бяха Георги Първанов, Николай Добрев. Нека видим една ретроспекция, това, което имаме от това време, от един стар наш разговор, някъде от 2008 година, но говорим за събитията 1997. Но влизаме в разговора с хроника от събитията януари 1997 година. И днес от двора на Софийския университет потегли поредното протестно шествие. Участниците преминаха по булевард Васил Левски, по Патриарх Евтимий, улица Лабин и булевард Христо Ботев. На Позитано 20 студентите представиха символично измиване на ръцете. Шествие продължи по улица Позитано, откъдето се запътва към общият митинг на Обединените демократични сили на площадата Александър Невски. Репортер за 7 дни факти беше Зорница Коева. Това напомня за една студена зима, за напрежение в обществото между протестиращите студенти, от където са ни кадрите, и сина ми. Защо се стигна до тези събития януарски? Ти си преподавател по комуникация и по медии. Аз бих казал много общо поради грешки в комуникациите между управляващите и обществото. Тогава аз имах честта да бъда депутат от българския парламент. Седях вътре в парламента, вътре условно казано, и давах се сметка за събитията, които проистичат от ежедневните конфликти в парламентарната зала между управляващи и опозиция, и тези конфликти се пренасяха и на публично равнище. Не, че сега няма конфликти, но тогава обстановката беше много трудна, свързана с този период на прехода, с това голямо мнозинство на БСП в парламента и с нереализиране на програмата на
която беше представена за управление. Аз, между прочим, ти сигурно се обърна внимание в този материал, аз имам една максима, която много държа да бъде реализирана в България и в нейното управление. Тази максима е следната. Държавното управление не е място, където някой трябва да се учат на управление. Така както хирурзите, така както учители, така както преподаватели, професори и доценти. Не може да отиде човек, който не е бил никога в властта и изведнъж да отиде там и да се реализира и той да бъде перфектен. Свидетели сме на същото. Петко, остаряваме, бе. Погледнах кадрите. Каза за твоя син, че е бил на протестите. Сигурно е така. Той, доколкото знае, вече е преподавател в УНСС. Да, доцент е по средновековна философия не в Софийския университет. В Софийския университет? Философ, да. Да ти е жив и здрав. Да те радва с внуци. Благодаря, той писател пише. Да, тази година романа му стана роман на годината, Кагабула. Но същите проблеми съществуват. Правителството си мие ръцете да се унивини. Парламент и правителство са в конфликт. Не могат да обяснат, не могат да извършат една последователна политика. Какво чакаме? Пак протести? Между прочим, има една голяма разлика от тогава и сега. Тогава протестите бяха отвън към властта. Сега крамолите се извършват вътре в самата власт. В така наречената сглобка, което е обидно за мен да го споменавам, но това е нормална коалиция. Това, че не обичат да се наричат така, е тяхна работа. И може би, че по-добре там стават глупостите, които стават, а не протести на населението за да се изби. Между прочим, това го приемам като някаква репетиция на един по-глобален протест срещу Българския футболен съюз. Представяш се какво може да стане, ако нещо народа не е доволен в вида, в който това нещо беше проектирано в 1997 година? Дали това не е някакъв лакмус? Да, точно това се мисля и аз. Точно това се мисля. Защото недоволство се трупа. Недоволство се трупа по няколко линии, най-вече по невъзможността да се управлява страната и да се определят дългосрочни цели. Да се инвестира в нещо. Да се реализира икономически подем. Един пилон не е забит последните 3 години. Пътищата виждаш в какво окаяно състояние. 1 километър не е завършен да. като път. Кърпим дупките по магистралите. И то само по магистралите. Преди няколко дни се върнах от Турция през граничните пунктове. Искам да кажа една моя гордост, за което и станах почтен гражданин на моя град Елхово, а и на турския град Одрин. Може би съм единственият българин, който е почтен гражданин на турски град, заради Лесов Хамзаби или това беше моя идея. Ами като отида в турската част и като видя колко гишета са направили, примерно, и като отидеш в българската част, като видиш пътя и гишетата, те са несравними като начин на реализация на това нещо. Нещо, което веднага би научи. На времето, като бях ученик и качваха натам в едни дзилови или молотовки на пейки отгоре, сигурно и ти се возил като ученик, така нямаше превозни средства, и накарат на границата да преспим при батковците граничари. И вечерта командира на заставата каза: деца, излезте сега отвън, ясно време, погледнете към Турция. Тъмнина, погледнете към нашата родина. Светът крушки, светът така по селата, всичко. Сега разликата е в обратна посока, с много по-голямо предимство на Турция. При все, че Турция е страна, която е в икономически колапс, едва ли не. Не, ние продължаваме да копаем. Ликвидирахме проекта Белене, намаляваме капацитета на мариците, необозримо време ще разширяваме Козлодуй. От лидер по електроснабдяване на Балканите се превръщаме на страна, която скоро ще поиска да внася. Някой... Няма да казвам имена, да кажем човек, който е крупен бизнесмен, постоянно атакуван от правителството. В момента, в който той се свърза с американски компании, големи, световни, направи инвестиции американски, спират да го атакуват. Искам да те експлоатирам като математик. На коя геометрична фигура би оприличил с глобката? Няма такава фигура. В математиката няма такива фигури. Те са ирационални. Искам да кажа, тази сглобка, за която говорим, обидно, за която казах, тя няма реално представяне чрез математическа формула. Може да се направи да се измисли някаква глупост, която да обясни вероятността за създаване на такава фигура, но в реалността такава фигура не съществува.
Аз се замислих за това, защото, да кажем, квадрата е устойчива фигура. Квадрата, кръга е устойчива, да. Така. Ами ако си представим сглобката като един равнобедрен триъгълник, бедрата му ПП-тата и Да, България, основата ГЕРБ. Аз бих сменил основата ДПС. Основата ДПС. Не. Този равнобедрен триъгълник може да се впише в окръжност. Окръжността ДПС. Да, възможно е такава интерпретация. Те затвориха всъщност сглобката. Много, как да кажа, много идеална фигура. В представата, която ти имаш за тази сглобка, ти ще ги идеализираш едва ли не. Те стават вечни под начина, по който ги затваряш един равностранен триъгълник в един кръг. Направи я дори, ако искаш равностранна пирамида в един куб или в някаква сфера ги служи. Те се вживяват като вечни, така иска посолството. А дали наистина го иска посолството така или това е някакъв мит, оправдателен мит? Като гледам плонжовете, които правим и договорите, които сключваме, защото такава техника за... Ние ги правим, предугаждайки какво ще иска посолството и го направим, за да се харесаме. Да. По същия начин, сигурно и за самолета на Лавров е това. Надали някой е казал, не го пускайте самолета. Предварително не, напротив, Европейската комисия има становище по този въпрос, че всяка страна сама решава. Според нейните отношения, според нейните предимства, рискове и дава заключение за прилитането на техника. Не само за прилитането, има толкова други неща, които самостоятелно решават. Полша вземете, например, за България да не говорим. Сега Словения. А ние заради говорителката на Лавров. Да. Мария Захарова. Най-голямата опасност за повишихме я в България. степен. Като... Една колежка пише книга в момента, монография за доцентура и каза: професор, искам да вмъкна това нещо ще ме подкрепите ли в параграф дипломатически войни. Това, което направихме ние, ще публикувам едно към едно думите на нашето външно министерство и думите на Захарова. Обидно е това, което казва за България, но е вярно. Обидно е. На мен ме е обидно. Да, и пак липса на перспективно мислене. Липса на това, че след 20, 30, след 50 години България трябва да продължи да съществува. И тя тук на Балканите, с граница с Русия... Не се струва, че е възможно, някой го спомена скоро, ма не се спомням кой, да се създаде едно правителство експертно, което да излезе от тия сглобки, всички да го подкрепят, да измислим 5 задачи. 1, 2, 3, 4, 5 за 4 години. Не може правителството да се планира за 9 месеца. За 9 месеца ротация. След още 9 месеца, ако сме съгласни, друга ротация. За 4 години, конституционният срок е толкова. 4 години правителство експертно, което да събере хора, които да бъдат еднакво отдалечени или еднакво близки до тези, които са в парламента, независимо от броя на депутатите, защото ти спомена, 1997 година БСП имаше туширащо мнозинство върху останалите партии, но въпреки всичко промените станаха. И сега е възможно такова нещо да стане според мен. Затова попитах. Пак ли ще чакаме недоволство? Това недоволство от 20-та година, което стана, всъщност резултатите на десетки хиляди млади хора, които излезоха, изчезнаха. Изчезнаха тези резултати. Изчезнаха и тези, които стъпиха върху недоволството и влязоха във властта. Защо? Моето обяснение е, защото делят пари. Не само пари, власт. Само пари. Използват властта, за да делят пари. Да. Затова правят крачка напред и 2 назад. Затова говориха за тези 5 милиона, които се търкалят по улицата, които дава Лукойл. И сигурно ги дава. И се успокоиха. И сигурно ги дава, защото Делян Добрев го казваше. Да. Като се договориха, успокоиха се, намериха схема, с която да ги делят тези пари. Знаеш, когато казах за тези публични лекции, скоро канихме господин Колю Парамов в това и той каза: не мога да разбера една голяма глупост. Как до сега управляващите, имаме и разузнавателни служби, имаме и финансови разузнавания и други, как не са разбрали, че Лукойл 60% е собственост на Ротшилд? Ако те знаят това нещо, няма да тръгнат да се борят срещу Лукойл. Явно не го знаят. Би трябвало да знаят, ако това е факт. Ако го обезценят, може да иска да направят схемата на Кооперативна банка. Надали Ротшилд или фамилията би се съгласила да обезцени нещо, което притежава като актив? Ама горивата на България са там.
цените са на колонките, които ежедневно потребяваме. Така е. И се очаквахме с 78 стотинки да намалим всеки литър. Другия път. Дерогация няма никакво значение. Завършваме с това. Този въпрос. Да. Ще чакаме ли пак протести или властта може да се калибрира, сглобката да се смаже и да тръгнат нещата в посока благоденствието на хората, интересите на хората? Ще ми съм да съм оптимист, но не съм в случая. За първи път не съм и публично казвам, че не съм оптимист. Трябва да стане нещо, някакъв катаклизъм, който да доведе до промяна. Така промяна няма да стане. Сутринта четах в някои от сайтовете, някой беше казал, нямаме и възможност за 1934 година, за да се измете цялата тази измет и да дойде нещо нормално. Благодаря за днешното гостуване. Пак ще продължим да си говорим. Разбира се. Тревожен разговор водихме с професор Стоян Денчев, защото времето е такова. До след малко, уважаеми зрители. Но да се върнем към Левски. Ние сме времето и времето е в нас. Трябва да се опитаме да го променяме. Ще ми се да има оптимистична нотка. Благодаря за допълнението. До след малко, уважаеми зрители.